През 2010-та болницата в Любимец имаше дългове от 80 000 лева. Година по-късно бе преструктурирана като специализирана и постепенно се превръща в печеливша. Ние започнахме от нищо. Искам да ви кажа, че първата година имахме много големи трудности. По 6-7 месеца ние не получавахме заплати. Но в интерес на истината никой не напусна бойното поле и всички останаха и работяха и без заплати. Сега след тези 4 години имаме вече едно така самочувствие, че сме направили неща, които така са гордо за един малък град, като 8000-ния Любимец. Така от 165 пациенти годишно в началото и то предимно от Любимец, миналата година оттам преминават 1200 пациенти от цялата страна. 60% от тях не са от града, 9% са от други области. Болницата няма финансови задължения и реализира печалба от 40 000 лева. Как се постига това? Ами преди всичко много работа и качествен персонал. Ние имаме тук голямото предимство, че един от доаените в физикалната терапия и рехабилитация, доцент Живко Колев, е началник на отделението. Стараем се непрекъснато да се усъвършенстваме, постоянно закупуваме нова апаратура. През миналата година инвестициите са за 50 000. Сред плановете на ръководството тази година е проектирането на нова зала за физиотерапия, защото съществуващата в момента е тясна, въвеждането на екстензотерапия, отделение за суспенсионна терапия чрез клетки на Руше. А тайната на успеха, според доцент Колев, се дължи на няколко фактора – добър и качествен персонал, човешко отношение към пациентите и подкрепата от местната власт. Методиките, които ние прилагаме, не казвам, че са уникални, но те са методики, които в малко заведения в страната се използват. Тези методики правят впечатление на болните, които, когато видят полза от тях, те отново натърсят. По-далечните перспективи той не смее да сподели, защото по думите му те далеч надхвърлят възможностите на една болница за физиотерапия като тяхната.